Прави ли ще да изпееш? Дайте ти микрофон и ела тук да изпееш. Всъщност, ела да седнеш до Кристоф Ламберт и да му изпееш една песен. Коя песен ще му изпееш? Дай ти микрофон. А, имаш микрофон. Коя песен ще му изпееш? Това е Нели. Тя е на 20 години. Заповед. На 22 разбрах се дни. Направихте се една година по-малко. Сядай. Ще изпее една песен от Родопите. А, от Тракия. Калиманко Денко. Странджа. Че докато хвана. Не мога да я разбера. Калиманко Денко ще изпееш. Значи Странджа е една планина тук. България има много планини. Тази е специфична. Странджа. Малко планина и специфична музика. Въобще България е много малко по територия и много различна музика има. Сега ще видиш едно специално българско пеене. Изглежда така само в България. Моля да напишеш нещо в твоята книга.